Здравейте! Днес ще разгледам един въпрос, който касае доста жени и се надявам да ви бъде много интересен. Той е следният. Здравейте! Бях във връзка 2 години, в която мъжът ми ме тормозеше, правих всичко за него и много го обичах, но не можех да издържам повече. След изневяра от негова страна се разделихме. Запознах се с човек, с който в момента живеем заедно и се разбираме. Преди няколко дни бившият ми писа, казва, че се е променил. Не знам какво да правя. Аз съм Теодора Халачева, психолог-консултант и се занимавам с познание повече от 15 години. Ако това е тема, която ви е интересна, запишете се за моя канал. От съобщението става ясно, че сте имали връзка, която е продължила 2 години, но не става ясно кой е прекратил връзката, какви са били взаимодействията в тази връзка, какъв е бил модела на вашето поведение, защо е имало насилие и тормоз от негова страна. Тоест, за да може да разгледаме каква е била динамиката на връзката и на взаимоотношенията, е много важно да се свържете с мен и да ми разкажете именно през какво сте минавали, да разгледаме конкретни ситуации, за да мога да разбера вашия модел на поведение какъв е. Защото ако ние живееме с насилник, много вероятно е начина, по който ние мислим да е през лицето на жертвата. Затова, ако е имало, например, такова взаимодействие насилник-жертва, е много важно да се отработят тези заучени модели, да се освободят, за да не ги поддържаме повече в настоящия си живот. Казвате, че към момента имате връзка с човек, с който се разбирате, но се разколебавате при съобщение от бившия си мъж. Какво ще рече това? Че във вас има някаква базова несигурност. За да имате желание и да обмислите възможността да се свързвате с човек, който ви е тормозил и с който сте взели решение да се разделите, това означава, че имате някаква нужда, която не е била удовлетворена в предишната връзка. И каква би могла да бъде тази нужда? Нужда от валидация, например. Вие сте давали всичко за човека, но той не е отговарял със същото. По този начин той е подкопавал вашето самочувствие и ви е карал да се чувствате нестойностен човек. И желанието всъщност да бъдем валидирани, да покажем, че сме важни и че сме стойностни хора, може да ни будне именно в такива нездравословни взаимоотношения. Покажи ми, че съм важен, покажи ми, че ме обичаш, покажи ми, че означавам всичко за тебе. Показва някаква несигурност и някакви липси, които ние имаме нужда да бъдат затвърдени от човека от среща, да бъдат запълнени от човека от среща, за да можем ние да си кажем, ето той ме обича, значи аз съм важна. Сега не става